Току-що видяхте характеристиките на този прекрасен меч, този звяр. Разбира се, някои от характеристиките от показателите на самия меч ще ги повторим в самото видео. Както казахме, мечът е произведен от Питер Реджиние, отново, надявам се да го произнасям правилно. И знам, че обещах и всъщност си казах, че няма да взимам Свайхендър, т.е. меч за две ръце от стомана, но се огънах и реших да се вземе един такъв красавец и всъщност изобщо не съжалявам. Преди да пристъпим към самият меч, ще изтъкна няколко плюса при поръчката, съответно от Питер Реджиние. Той е в Унгария. Вие имате възможност да си изберете дължината на острието. В случаят нямах възможност да избера дължината на острието, защото то е фиксирано на 120 см, няма как да се избере по-дълго. И всъщност и дължината на хилта, но при този меч, тъй като от каталог, а не вие да си направите съответно всички части и си ги изберете на меча, и е по каталог, съответно аз имах възможност да избера само кросгарда, ледът на дръжката, покритието на дръжката и съответно помела. Много се чудих дали да махна пръстените от гарда, но всъщност се радвам, че не ги махнах, защото пръстените са типични за този вид мечове. И всъщност в предните видеа съм ви казал, че аз харесвам по-простите мечове и въпреки, че този е, повярвайте ми, възможно най-простичък и най-семпъл, има уникално красив гард и уникален помел. Разбира се, кросгардът е ръчно изкован, помелът също е обгорян, за да може да е, както виждате, тъмен. И всъщност избрах кован гард и съответно се води бърнат помел, за да може да си ходят практически хилта да бъде черен. И всъщност, поради тази причина, също и кордата е черна, за да може съответно целият хилт да е тъмен. И сега ще пристъпим към самото острие. Самото острие е, както казахме, с дължина от 120 см, като фулерът или каналът продължава до 36 см. Практически може да кажем, че това е 1/3 от самото острие. Самото острие е закалено до 51 единици, защото виждате, че всъщност то е много дълго и ако е по-твърдо от това, има възможност да се счупи. При самият гард ширината на острието е 4 см, поправям се, 4 см и 2, като ширината, както виждате на острието, т.е. дебелината на острието е с една дебелина при гарда и съответно след тези шипове дебелината на острието намалява. Това всъщност е типично за тези мечове, тъй като те са огромни и съответно трябва тежестта да им се отнеме. Може да си кажете, че съответно този меч ще тежи ужасно много. Обаче, ще се изненадате, но практически не е тежък. Разбира се, това е 2 кг меч, но имайте предвид, че общата му дължина е 163-164 см, а точката на балансът му е практически на 9 см, т.е. малко преди шиповете. Така, пристъпваме към хилта. Дължината на самият гард е 38 см. Разбирате, че това е един огромен гард. Дълг. Казахме вече, че този гард е ръчно изкован. Има 2 пръстена, като аз казах, че това беше така по избор. И аз реших да ги добавя, да си направя един такъв гард, тъй като тези пръстени са типични за този вид мечове. И както виждате, не знам дали се вижда, но практически към пръстените самият гард е извит. Продължаваме към дръжката, която е 42 см
дължина заедно с помела. Както виждате, дръжката има овална форма. Разбира се, аз тази форма, както съм ви казал в предишното видео или предишните видеа, я предпочитам, защото с тази форма, ако вие вече практически не сте толкова опитни в фехтовката, всъщност като мен, защото покрай коронавирус аз малко позабравя нещата, всъщност тази форма на дръжката ви помага да усетите къде е режещия ръб. И съответно, ако мечът ви е остър, да не може съответно случайно да извиете острието и съответно да ударите с плоската част на острието, не с режещия ръб. И стигаме до помела, който във формата на круша, разбира се, малко по-удължена круша. И всъщност аз ви бях казал, че харесвам черния цвят, който всъщност не е цвят, не знам защо всеки път го повтарям, но всъщност една от причините е, че харесвам черния цвят, всъщност черното винаги е на мода, но другата причина, която е малко по-съществена, е, че когато съответно самият гард е черен, т.е. при коването са го оксидирали, има съответно има оксидация, не боя, оксидация, и съответно по същия начин са обгорели и помилът. Това помага всъщност да бъдат защитени против ръжда. Разбира се, има вероятност да фанат ръжда, но тази вероятност е много по-малка. И въпреки, че този меч е огромен, практически звяр, с обща дължина 164 см, аз в началото на видеото казах, че практически е 165, там се обърках, 164 см е обичайно, всъщност типично за реджиние. Този меч е направен за фехтовка. Какво имам предвид по това? По този меч няма нито един остър ръб. Всичко е заоблено до такава степен, че да няма ръб. Дори и гарда, най-вече гарда, както виждате и самото острие, режещия ръб е заоблено, като режещия ръб е 2 мм, не мисля, че го споменах, но споменавам сега. Практически, въпреки че изглежда много опасен този меч е направен за фехтовка. Това означава, че по него няма нито един остър ръб. И ако съответно вие сте екипирани с подходяща екипировка за фехтовка, ще нанесете минимални щети. Това е само усилени примерно. Разбира се, в друго видео ще обясня разликата между късият меч, Bastard Sword, дългият меч, Large Sword и съответно двуръчните мечове. Но това ще е отделно видео. Разбира се, ако желаете, мога да направя още едно видео, в което да обясня малко по-подробно за този вид мечове, където практически са се използвали в Ренесанса, в Средновековието, такива мечове не са съществували, като дългият меч се появил краят на 13, дори началото на 14 век и са продължили да ги използват до 15-16 век, като в 16 век вече дългият меч отпада, тъй като се появяват други по-ефикасни оръжия, въпреки че от моя гледна точка няма нищо по-ефикасно от дългият меч. An elegant weapon for a more civilized age.